Проверка, преглед на работата на учреждение или на отделно лице с цел да се установи законосъобразността и правилността на действията им. Никой не обича да бъде проверяван, особено ако има защо. Още в заглавието на пиесата Гогол поставя пред нас фигура, водеща след себе си възмездието. Очаквани комедия, пропита от подозрения, нелепа наглост и откровена глупост. Така обяснява постановката режисьорът Гаро Ашикян. Това е една класическа пиеса, много добре позната на българските зрители. Тя неведнъж е поставена в България. Но аз си мисля, че винаги, когато посегнеш към този текст, има какво да вземеш, има какво да кажеш на зрителите. Това е, така да се каже, като една свещена крава, която винаги можеш да доиш и нейното мляко няма да свърши. Велик автор е Гогол. Не ми трябваше много да се мотивирам, за да направя тази пиеса. Мисля, че тя е предизвикателство за всеки режисьор и на всеки би му било любопитно работата върху този текст. И разбира се, че е труден пътя на ревизор, както на всеки сериозен текст, който крайна сметка в това време, в което живееме, нали, няма да очакваме, че всички бравурно ще хукнат да гледат ревизор. То нито с реклама става, нито без реклама става. Аз съм на принципа, че човек, който иска да гледа театър, той се интересува. Нали така? Това е зрителя, който се интересува. Трупата е уникална и успяхме да се сработим много добре с целият екип. Най-младият актьор, който взима участие в представлението, е само на 12 години. Има и съвсем малък наш колега, който участва на 12 години. Беше много приятно, защото така минахме през всякакви процеси, но така първия, опознавателния, когато трябваше да се познаваме един с друг, беше така най-любопитния за мен. А как се работи? Казахте, че са на различни възрасти, от 12 годишни до така по-възрастни, вече натрупали опит актьори. Какви съвети примерно давате на това 12 годишно дете, което участва? Ами в моя случай беше много лесно, защото той е син на наши колеги, актьори, даже баща му участва в представлението. И той така съвсем дипломатично се отдръпна и така се правеше на колега, а не на баща през цялото време, за което му благодаря, Грознан Даскалов. Детето е много талантливо и аз по-скоро гледах много да не му преча. Той си свърши работата чудесно. Ще стане артист от него. В една от главните роли, тази на градоначалник, влиза актьорът Димитър Баненкин. Аз много се развълнувам, защото все пак това е класическа роля. Нали? Гогол, аз съм имал един монолог на Гогол в кандидат студент в ВИТИС, записките на един от тогава. Аз съм си мислил, че много зная и си казах, ми ще го взема този монолог и ще го направя. Колко му е Гогол? Нищо работа. Обаче Гогол се оказа, той е гений. Нали? Колко хора поставят Шекспир, колко хора поставят Гогол, колко хора... Това е нещо, с което се сблъскваш. Нещо, което и ти идва и трябва да се пребориш с него. Аз приех с радост. Любителите на театралното изкуство ще имат възможността да гледат следващото представление на ревизор на 2 март от 19 часа.